Добър ден и добре дошли в Гран При България, актуалните теми и коментари от Формула 1. Днес за пореден път основната ни тема, за която ще говорим, ще е Red Bull, тъй като скандалът продължава да се разраства и наистина почва да става опасен за самия Red Bull. Добре, накратко какво се случи. Всичко започна с обвинение към Кристиан Хорнер за тормоз. След това имаше снимки, които изтекоха и чатове. В Red Bull по тази причина имаше политика вътрешна да не се говори по темата с медиите. В понеделник обаче Йос Верстапен излезна пред медиите и каза, че Кристиан Хорнер е проблема и че той трябва да си тръгне. След това в петък вече започна и Хелмут Марко да говори, като всъщност той е имал забрана да говори. Вчера след квалификацията той казал на ОРФ, това е австрийската национална телевизия, че евентуално е възможно да бъде суспендиран от понеделник. Тази суспензия обаче може да значи и напускане на Хелмут Марко, което разбира се, както знаем лагерите в момента, Хелмут Марко и бащата на Макс Верстапен, Йос Верстапен, са доста близки, така че при напускане на Хелмут Марко той може да вземе, разбира се, и Верстапен със себе си. Също така се чува, че вече Ейтриан Нюи не е толкова близък с Кристиан Хорнер, т.е. ако започне там най-високото ниво в Red Bull да се разпада, това може да доведе до разпадане на целия отбор. Също така и това поражда следващия проблем, или той по-скоро е симптом на следващия проблем, и това е разпределението на властта след смъртта на Дитрих Матешиц. Red Bull са така разпределени, че всъщност имат тайландски собственик и Дитрих Матешиц. Той преди много години отива в Тайланд, там забелязва тази напитка и решава да купи правата за нея и да я дистрибутира по целия свят. Той има 49% от Red Bull, другия собственик има 49% от Red Bull, който всъщност измисля напитката, и той дава също така 2%, т.е. разбират се да дадат 2% на сина, на най-стария син на тайландския собственик. По този начин все още с повече дялове от компанията са тайландците, но Дитрих Матешиц е назначен като главен изпълнителен директор и той всъщност взима полевите решения и всичко, което се върти около това, както и в Формула 1. Той също така е много близък с Хелмут Марко и също така научихме близките дни, че Хорнер се опитал по едно време преди около половин година, вече след смъртта на Дитрих Матешиц, да се издигне като на позицията на Хелмут Марко, т.е. той да бъде шеф на Моторспорт, дирекцията на Red Bull, и двата отборни шефа на съответно на Red Bull и на Алфа Таури, сега вече другия отбор RB, да бъдат под негов контрол. И по този начин Хелмут Марко би бил излишен и би станал с една позиция на просто човек за медиите или медийно лице. Докато той все пак сега контролира много големи аспекти от моторспорта на Red Bull, като всички решения около пилотите са всъщност в негови ръце. Тъй оттам се поражда тази омраза между двамата или този конфликт, който имат от една страна за властта, а и от друга страна със сигурност и до някъде лична. Тези нестабилности в Red Bull са много коварни за самите тях, тъй като, както знаем вече, Gazzetta dello Sport написа в Италия, че Ферари вече се опитват да привлекат топ инженери от Red Bull. Със сигурност много отбори ще искат да привлекат и Ейтриан Нюи и всички около него, тъй като те явно в тази ера са най-силните и най-добрите инженери. Шеговито вчера и Тото Волф каза, че със сигурност ако вземат Макс Верстапен, ще има място в Мерцедес и за Хелмут Марко. Това разбира се е шега, тъй като всички знаем техните лични отношения и това няма да се случи със сигурност. Има там, да кажем, не толкова спор, но не са в отношения, в които биха могли да работят заедно. Поне за момента не вярвам Хелмут Марко да стане втория Ники Лауда в Мерцедес и по някакъв начин там да поеме някаква роля на съветник. По-скоро мисля, че ще се насочи към Астън Мартин, в Макларен могат да го вземат.
Първо обаче да видим какво ще се случи в понеделник, дали ще бъде суспендиран и със сигурност на този етап вече скандала ще доведе до това някой да си тръгне. Дали ще е Хелмут Марко? Проблема там е обаче, че наистина може да вземе някои много важни хора от отбора, или пък ще е Кристиан Хорнер, макар че и там съм чувал, че всъщност австрийската страна, сина на Дитрих Матешиц, вече искал да го уволни, подал е такова заявка за уволнение и всичко това е било спряно от тайландската страна. Тоест 51%, които тайландците притежават, които в момента вече след смъртта на втория собственик също са разпределени на най-възрастния син и на други, но те действат като клан, така че там наистина тайландците имат 51%. Това, което може да кажем за днешния ден, е пресяването на Берман, който наистина доста солидно се представи, при положение, че за първи път практически влиза в кола на Формула 1. Всъщност имаше няколко теста миналата година с Хас, ако не се лъжа, в Мексико, но да караш Ферари просто и така наистина е доста трудно. Имаше наистина една много интересна сцена, където мина изключително близо до стената и просто показаха баща му как за малко да получи сърдечен удар. От 11-то място с Ферари със сигурност може да влезне в точките, но ще видим как ще се развие състезанието. Приятно гледане на втория кръг от шампионата за Формула 1 и ще се чуем евентуално след състезанието. За анализ на това, което се случи, и разбира се ще има и продължение в сагата Red Bull.